Здравейте на всички, аз съм Деца и в това видео ще покажа как се прави командата Kill в SAMP, за да се самоубиете. Отваряте вашата папка на мода, избирате ето тази папка павно и отново павно. Така, за да си отворите мода, натиснете File Open. Така, избирате вашата папка на мода отново и натискате Game Mods. И тук ще ви излезе точка PLN и това ви е мода, тъй като аз нямам, сега ще си направя. И така да махнем някои работи, които не са нужни въобще. Така. И нека да започваме. Така, My Command го променяме на Kill. Тук зад кавичката пишем Set Player Health, отваряме скобички, Player ID, спетайка 0 и правим ето тази кавичка, нещо такова. И това ви сетва кръвта на 0, като напишете Kill. В смисъл се самоубивате. За да ви изпише текст, като се самоубиете, само на вас, пишете ето това. Опа. Отваряте скобички, Player ID, запетайка, добавяте цвета, Color White е за бял цвят, давате едно space и давате пак на такова запетайка, отваряте кавички и примерно пишете вие се самоубихте. Удивителен. И така, сега сме готови, само да добавя цвета Color White. Добавяте го в мода. Да, най-отгоре в мода и натискате Compile, нещо такова. Отваряте отново вашата папка на мода, Game Mods, и тук си запазвате мода. Ако нямате мод, ако имате, натискате само ето това синьото и ви запазва. И така, примерно, туториал ще се казва моя и запиши. Един ерор, нека го погледнем, 74. Да, забравя съм тук едно такова. И да, вече сте готови, вече имате командата Kill. Ако напишете Kill, се самоубивате и ви пише вие се самоубихте. И да, това е урока. Ако ви е харесал, коментирайте, абонирайте се за мене, пишете какви туториали да правя на SAMP. И да, чао.